И ти идваш в този отбор да помагаш. Айде сега. Да, ти си тук, нареждаш сред назад момиченцето. Сега, Тони, вие ще сте отбор Патенце, а вие ще сте отбор Жабче. Патето и Жабчето ядат топки. Жабчето яде зелени топки, а патенцето жълти. Когато кажа старт, тръгвате всички заедно, целият отбор, към тук, към топките, към там, където видите, че има топки. И взимате колкото може повече топки от цвета на вашия отбор. Тоест, вие само жълти топки, а вие само зелени. След това да видим кой виси това, кой виси във въздуха, ела при мен. Сега ти ми ставаш първото жури, сядаш на този стол. И сега ще ги наблюдаваш много внимателно. След малко ще те питам за кого ще гласуваш. Добре, айде гледай ги хубаво сега. Давай, бързо. Принцесо. Така. Я да видим кой глас за кого отива. Моя глас отива за Мони. Добре, един глас за Мони. Сега ще ги
ти наблюдаваш, след малко ще питам тебе. Оп, и тук е место. Заповядай. Сядай тук. Твоя глас за кого отива? За Мони. Втори глас за Мони. Добре. Сега ти искам да гледаш хубаво. След малко ще те питам. Няма такова путане да правим. Така, чудесно, бъди кавалер, сядай тука. Страхотен си. Да.